Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Полюси на телевизия Дартс. Гост в нашото студио сега отново е доцент доктор Ицка Дериджан. Тя ни е гостувала вече, заместник ректор на Югозападния университет. Неофит Трилски, здравейте! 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 Преди няколко месеца се видяхме тук в студиото. Аз вчера си направих така труда да изгледам записа, защото ми беше интересно от миналото предаване. И направи ми впечатление, че последният въпрос, който сме дискутирали, бил свързан с темата за предизвикателствата и възможностите за дистанционно обучение в Югозападния университет. Само два месеца след това се наложи не само университетите, но и училищата да преминат към тази форма на обучение. Да. Извинявам, че нашия разговор бил пророчески. За добро или за лошо излязахме, да, и ние пророци. Да. Така или иначе, това се случи в Югозападния университет. Как се справя? То в момента продължава, всъщност. Да. Ами, трябва да ви кажа, че аз поне бях стъписана в началото, когато се обяви извънредното положение, защото знаех ресурсите на университета, но не бях сигурна дали ще успеем да постигнем мобилизация на целия академичен състав. Защото университетът е голям. Някъде около 500 души са преподавателите на основен трудов договор и на хонорар. Много студенти, които в момента бяха започнали своето редовно обучение. Семестъра беше започнал вече 2 седмици. И ние трябваше в движение всички да превключим. Да ви кажа, за 1 седмица университета успя да се пренастрои на работа от дистанционен режим. Да го кажем така, да е коректно. Аз някъде чух в медийното пространство, че университетите се справят по-добре от училищата. Наистина ли е така според вас? Или... Ми не знам. Знам за нашия университет. Знам, че 9 факултета трудно могат да се мобилизират и да се качат на електронен режим на работа, но го направихме. Получи се. Получи се. За училищата не мога да кажа, защото има иновативни училища, в които аз имам поглед върху тях, така съвсем професионално познавам нещата там. Те нямаха никакъв проблем и преди, нямат проблеми сега. Но има училища, в които вероятно ще се срещнат трудности, дори ако щете заради качествена онлайн връзка, заради компетентности, заради недостиг на електронни устройства, лаптопи, компютри. Макар че, както се видя, всички се справят като цяло прекрасно. Аз, даже може би тук е момента да кажа нещо, и аз си мисля тези дни, че всъщност, да, наистина най-големите герои са медиците, които са на първа линия, вярно е. Обаче не по-малко важни в този момент излязоха децата и младежите, които по най-бързия начин откликнаха на тази странна, нежелана, неестествена ситуация, но се справят великолепно. Великолепно. И разбира се, техните преподаватели. Така че адмирации към всички. Аз наскоро гледах и една анкета по една медия и ми направи впечатление, че 50% от родителите, те различни хора бяха анкетира, да, и казват, че се справят добре децата им. Ставаше въпрос за ученици, не за студенти. Да. Другите 50 бяха на обратното мнение. И така. Да, че дистанционната форма не е окей за нас сега. Да. Даже една дама се изрази и каза: 5% от децата учат, другите така минават между капките, което наистина сега... Възможно е. Не мога да кажа. Да. Навярно зависи от възрастта, защото все пак те са по-малки, пък студентите вече имат друго мислене. Но много зависи от преподавателя. Много зависи как ще ги мотивира преподавателя. Например, при студентите, доколко студента е дошъл тук, за да започне своето кариерно развитие или по някакви други причини. Този, който желая да учи, той ще го направи. И все пак за някакви резултати може ли да говорим от това онлайн обучение? Да, мога да кажа. Първи данни имаме. Както казах вече, ние първата седмица имахме подготовка за качване и преминаване в режим на обучение от дистанция. И защото имахме основно 3 системи в университета, които вече бяха включени и вече работиха. Ние максимално ги натоварихме и ги използвахме. Едната система е Moodle, другата система Big Blue Button и третата система Blackboard, която е в момента най-натоварена. Трябва да ви кажа, за 1 седмица те качиха 14 800 регистрации. И в момента системата наистина работи, даже и там се провежда кандидат-студентската кампания. В началото имахме такъв един подготвителен период, в който аз наистина не спях по цели нощи, не бях сигурна дали ще се справим.
В момента трябва да признаем, че грубо казано, очаквам последните данни от факултетите, но в момента около 5% само от учебните дисциплини не могат да бъдат обхванати през обучението от дистанция. Кои са тези дисциплини? Това са практическите. Това са тези учебни дисциплини, които изискват работа на терен. Това са експедиции, които трябва да се провеждат. Спорт, някои от видовете спорт не е възможно да се организират от дистанция. Обективно не е възможно. Някои от изкуствата имаме проблем там. Но търсим варианти. Вече ги намерихме. На Запад тази форма дистанционната на обучение е доста разпространена, да, още преди тази изварена ситуация. Според вас, далече ли сме ние от такъв тип образование? След последните два месеца сме много близо. След последните два месеца, но искам за зрителите да поясна, че едно е да имаме дистанционно обучение, а друго е да имаме обучение от дистанция или електронно обучение. За да имаме специалности на дистанционно обучение, необходимо те да бъдат акредитирани. И между другото, в Югозападния университет има вече такава специалност. И тя си има своите студенти, своите аудитории и набира популярност. А останалите специалности, за тях вече ще говорим за обучение от дистанция. За да сме коректни. Да. Преди дни започна и кандидат студентската кампания в ЮЗУ-то. Онлайн се провежда. Нека поговорим малко се, да, по-подробно за нея. Как стартира, какво да очакват студентите? Добре, че дирекция образователни дейности имаше този формат на кандидатстване като една възможна алтернатива, за да улесним достъпа на всеки желаещ до кандидат студентския, да го кажа, до кандидат студентската територия. Това много ни помогна. И в момента ние вече се готвим, утре е петък, ние се готвим втора седмица да провеждаме кандидат студентски изпит онлайн. Провеждаме изпити по 6 дисциплини, да си помогна да не сгреша. Да. Български език, история на България, география на България, биология, математика и английски език. По тези специалности може по да се кандидатства сега? Да, по тези дисциплини може да се положи кандидат студентски изпит онлайн. Как протича този изпит? Може ли така да го нагледим? Процедурата, да, тя е важна. Хубаво е да се знае от всеки, за да може да се направи избора, разбира се, който иска да опита силите си. Лесна е. Значи в сайта на Югозападния университет има в графата кандидат студентска кампания има линк, в който са описани точно условията. Аз ще ги кажа накратко. Влиза се, прави се регистрация след платена такса. Таксата е 30 лева и тя е непроменена. Значи заплаща се по банков път такса от 30 лева, регистрира се кандидат студента с ЕГН и с... трябва да има валидна лична карта, естествено. В момента, в който сумата от 30 лева платена от него се появи в сметката на Югозападния университет, той получава имейл, в който се записва времето, в което трябва да се яви, датата, на която трябва да се яви. Просто сяда пред компютъра и е достатъчно да има надеждна връзка и всичко е наред. Освен тази онлайн форма на обучение, на кандидатстване, предполагам, че ще има и, да, и нормална форма, така как мерките започнаха да се разхлабват. Освен, точно така, освен че ние ще приемаме документите, кандидат-студентските документи и в двата варианта, веднъж онлайн и веднъж лично, който желая, при спазване, при стриктно спазване на всички мерки, естествено, ще имаме и провеждане, директно, пряко провеждане на изпити. Между другото, някои от изпитите няма да могат да се проведат онлайн. Това ще бъдат изпитите по отделните видове спорт, но там нямаме проблем, те са на открито. Така че няма да влезем в нарушение на мерките. За другите изпити, предполагам, сте взели необходимите мерки, да, които се изискват. Максимално възможно ще направим всеки студент, кандидат студент да получи своята доза внимание. Обяснява се непрекъснато. За най-малката възникнала трудност се дават подробни и детайлни обяснения. Всеки може да бъде спокоен непременно. Ние ще направим всичко възможно за тях. Може ли да се ангажираме с някакви срокове до кога ще продължи кампанията? Както когато ме попитахте първия път от кога започва кампанията, аз казах, че тя е целогодишна.
При нас кампанията, ние в дирекцията се шегуваме, че кампанията продължава до ноември месец. Тоест, ние ще имаме едно класиране, второ класиране, ще имаме редица процедури, в които ще може да се прави записване на студентите. Още малко ще се продължават, чисто процедурни въпроси имаме. Но като цяло, знаете ли, ние мислим в момента за промяна на сроковете, които бяхме предварително обявили, тъй като обективно се променят външните оценявания и ние сме силно зависими от тях. Вероятно ще удължим с една седмица във времето, ще удължим сроковете за приемане на документите и за първото класиране, тогава когато ще ги обявим. Но нека да изчакаме решението на Академичния съвет и тогава ще можем да сме по-конкретни. Да. А как стои въпрос с семестриалните изпити? Няма да повярвате сигурно, обаче ние почти по всичко ще успеем да завършим семестъра, почти по всички учебни дисциплини ще завършим семестъра в срок. Те също ли се провеждат? Много малко онлайн? От тях ще, да, онлайн ще се проведат. Много малко от дисциплините ще трябва да се проведат отложено, там където вече наистина са изчерпани възможностите. И ще се завърши семестъра малко по-късно. Ние като цяло в момента имаме такава нагласа и това е политиката на целия университет, да направим всичко възможно, да дадем заданията, изпитните задания онлайн, за да може онлайн да се качат заданията. Всичко ще бъде достатъчно коректно направено, ще се качат на платформите, ще се съхраняват изпитните разработки, за да се гарантира правото на всеки студент да е обективно оценен. Вие казахте в предварителния ни разговор, че веднага студента може да провери дали е изкарал, да, и какво се е случило. Да. При кандидат студентския изпит, в момента в който се затвори системата и той отговори на последния въпрос, получава оценката си. Той може да си види колко е издържал, може да се яви още, ако прецени, че това не го удовлетворява. Така. Наскоро се проведи академичен съвет в ЮЗУ-то. Разширен ректорски. Да, ректорски съвет. Може ли малко повече информация какво се случи? То е ясно какви са въпросите. Всички сме сложени в ситуация, в която наистина много динамично се променят условията на работа, на условията ни на живот. Вие виждате, много бързо се издават заповеди, закони и така нататък. И ние сме задължени да ги следим и да имаме адекватна политика. На този разширен ректорски съвет, естествено, приоритетно обсъждахме възможностите за приключване, успешно приключване на семестъра и успешно дипломиране на абсолвентите, защото на нас ни предстои държавна сесия. Това е важно и сега сме в режим на изчакване, искаме да всеки от факултетите да прецени в каква степен ще може да приключи учебната година или ще се наложи малко да се отложи във времето. Дадохме една широка рамка. Дадохме широка рамка на всеки от факултетите да се съобрази с спецификата на своите учебни дисциплини, на своите специалности, за да излезе по най-добрия начин от тази ситуация. Между другото, ректорският съвет е съвещателен орган. Тоест, възможно неговите да си решения, той не издава решения, той просто обсъжда, коментира различни сложни въпроси, с които да подпомогне ректора при вземането на решения или да насочи към създаване на решения от академичния съвет. Тоест, доколкото ви разбирам, е възможно всеки факултет да определя, да речем напред във времето, месец-два да удължи. До месец-два, според мен, няма да се наложи. Да се най-много до една-две седмици. Много добре се движим. Много. Аз съм изключително удовлетворена. Както ви казах, първоначалните ми безсънни нощи за щастие не се оправдаха. Наблюдавате ли? То сега сме още в началото на кампанията, но все пак наблюдавате ли някакъв отлив на студенти сега заради това извънредно положение? Списъл на кандидат студенти, които сега за първи път. Не знам как ще ви прозвучи. Аз също имах едни опасения. Втора седмица, нали ви казвам, втора седмица се готвим за тези онлайн изпити, броя на заявилите расте двойно. Тоест, съпоставка с предишни години. С предишната седмица, предишни години двойно. И аз започвам да си мисля, че има резон в това, защото веднъж кандидат-студентът е безкрайно улеснен от възможността от къщи да провери знанията си.
И втори път от това, че в момента ситуацията, колкото и да не ни харесва, но тя ни мобилизира по един начин определен. Даже, макар че се чуват различни гласове, има родители, които се притесняват за децата си, казват, споделят, че е по-добре децата им да пропуснат тази година, да не кандидатстват. Ако мога да кажа нещо, сега го казвам не като заместник ректор, но като майка на две пораснали вече деца, ако могат родителите да преодолеят тези си страхове и да насърчат децата да учат, сега е идеалната възможност за това. Тъй като всички университети създават максимални условия. Максимални. Просто не мога да ви опиша колко строги хигиенни и противоепидемиологични мерки се вземат. Започва се по-активно да се съчетава присъственото обучение с обучението от дистанция. Всеки трябва да бъде успокоен за своето здраве и за живота си. Аз мисля, че сега е времето. Тъй като, знаете ли, кариерното развитие не започва след завършването на висшето образование. Ние знаем. Кариерното развитие е в момента, в който един млад човек решава да кандидатства. По-добре е да не губи темпо. Ако мога да дам този съвет, сега е момента. Да, наистина това е добър съвет. Дано се слушат във вашите думи и родителите. Дано. И да имате успех. И от опит го казвам. Аз съм била в времето, в което 90-те години всички ние помним какви трудни времена бяха, колко огромен недостиг на продукти, на средства. 70% от населението, огромна безработица, бяха останали без работа. Точно тогава се напълниха университетите. И тогава започна много голямото кариерно развитие на голяма част от хората, които в момента са на гребена на вълната на общественото развитие. Ако трябва да обобщим, академичната година приключва успешно за Югозападния университет. Радвам се, че мога да го кажа. Да. По отношение на изпитите стана ясно вече. Онлайн ще има и нормални, така да се нормални каже, изпити. Ще има, предполагам, да, че всеки, който иска, може да се информира чрез сайта за дати. Сайта непрекъснато се обновява. Да, точно така. Телефоните ни са на разположение. Да. Непрекъснато се стараем да сме на линия, да сме в полза. И така ще бъде. Може ли да кажем какви са вашите очаквания за следващата септември? Наближава все пак. Сега вече, ако направим още едно пророчество и се изпълни, аз съм оптимист. Аз съм оптимист от това, което видях, че направихме за 2 месеца с моите колеги. Наистина съм оптимист. Мисля, че Благоевград ще има цялата причина, цялото основание да се гордее, че такъв университет, като Югозападния университет, е точно в този град. И един последен въпрос, той е свързан малко с друг ресор, не точно вашия, но все пак вашия коментар и мнението да ще повлияе ли по някакъв начин на финансовата стабилност тази пандемия на университета? Не знам точно. Знаем, че повечето от таксите... Бих искала да кажа, че няма да повлияе, но бих искала да кажа. В момента се говори много за това как държавата увеличава мерките, с които да подкрепя стратегически важните специалности. Дори вече в медиите излезе съобщение за проектопостановление, което Министерството на образованието подготвя за рискови специалности. От всичките специалности, които има в нашия университет, имаме такива специалности, които са стратегически приоритетно много значими. Тоест ние очакваме, че дори там да намалее приема, в което аз въобще не вярвам, че ще стане, но ако намалее приема, ние ще имаме подкрепата на Министерството на образованието, за да могат да продължат тези специалности да бъдат активни. Така че всеки един човек, който желае да се включи, макар и с малко закъснение, да има тази възможност. Добре, да надявам се да бъдем оптимисти и добри пророци. Много искам да стане това, да. Здрави и късмет ви желая и благодаря за разговора. Благодаря за поканата.